Здравейте, приятели! Днес ще ви прочета една интересна книжка. Ками отива на лекар. Знаеш ли, Мечо, след малко мама ще ме води на лекар. Каза, че лекарът ще ми сложи инжекция и почти няма да боли. Аз обаче знам, че много боли. Беренжер ми каза: будей силно. След това лекарят и дал бомбон, но баба ми дава бомбони и без да ми прави инжекция. Мамо, вика Ками, Мечо иска да отиде на лекар вместо мен и после ще ми донесе бомбона. Няма да го изяде, той не обича бомбони. Виж, Ками, лекарът трябва да постави инжекция на теб, не на Мечо. Казах му аз на Мечо, че няма да се съгласиш. Въздиша Ками. След 1 час Ками е вече в чакалнята. Мамо, а ще имам ли дупка на ръката след инжекцията? Пита тя тихичко. Дупка? Разбира се, че не. Откъде на къде? Само една съвсем мъничка точица. Ако плача много силно, докторът все пак ще ми даде ли бомбон? Разбира се, миличка. След няколко минути Ками седи срещу доктора. Гледа с принцовката и силно стиска Мечо в ръце. Страхуваш ли се? Пита внимателно лекарят. Да, малко, отговаря плахо Ками. Не се бой, наистина, малко ще те заболи, но съвсем за кратко. Борим до 3 и сме готови. 1, 2, 3, това е, казва лекарят усмихнат. Почти не ме боли, възкликва Ками гордо. Сега може ли да получа бомбон? Съжалявам, дадох последния снощи и нямах време да купя нови. Няма значение, казва Ками. Донесох бомбоните, които мама ми даде. Искате ли да си вземете? И това беше краят на книжката. Чао, чао!